В рубриката тази седмица ще говорим за българо-китайските отношения с фокус върху културата, образованието и индустриалните инвестиции. Към нас се присъединява Катя Стайкова, изпълнителен директор на Българо-китайска асоциация за бизнес развитие и на клъстър Тракия икономическа зона. Здравейте, благодаря, че се включвате в предаването. Здравейте на вашите зрители, аз благодаря за поканата. Каква е дейността и какви проекти изпълнява Българо-китайската асоциация за бизнес развитие? Българо-китайската асоциация за бизнес развитие е създадена преди повече от 15 години и реално за тези 15 години ние сме посрещнали над 100 китайски делегации, но това, което се гордея най-много е, че създадахме братски отношения всъщност. Побратимихме Пловдив и Шънджън. А Шънджън, може би знаете, може би вашите зрители, вие сигурно знаете, но не знам дали вашите зрители знаят, че това е града на високите технологии в Китай. Оттам тръгва всъщност икономическото чудо в Китай. През 2018 година побратимихте и провинция Хайнан с област Пловдив. Кажете ни какво е, Пловдив, да. Какво е значението на тези побратимявания? Какви резултати дават в годините? Ами, честно казвам, 2014, когато побратимихме Пловдив и Шънджън, на форума, който организирахме в Пловдив, пристигна кмета на Шънджън. Това е 20 милионен мегаполис. Нали ви казвам, това е реално сърцето на високите технологии в Китай. Той тогава доведе делегация с изключителни бизнесмени, с бизнеса от най-големите китайски фирми, като Huawei, като BYD, знаете, че това е един от най-огромните автомобилостроители в света. Наскоро те обявиха, че ще правят фабрика за автомобили в Турция за 1 милиард евро инвестиции. И тези хора се срещнаха с българския бизнес. Това е изключително важно. Ние се опитваме, всъщност, тези побратимявания водят до разговори в сфери и всъщност партньорства в сфери като култура, образование, инвестиции. Това е много важно. Провинция Хайнан бяха съвсем скоро, преди няколко месеца, отново в Пловдив, представители на провинция Хайнан, за да кажат как можем да си партнираме област Пловдив и провинция Хайнан. Но ние вече го правим това нещо от доста години и дори най-вече и с частна инициатива. Специално за провинция Хайнан аз съм изключително благодарна и моите колеги са изключително благодарни на нашия партньор Чанг Цинг Джанг, господин Джанг. Ние накратко му казваме Джан, може би знаете, може би не. Китайците, които работят с останалия свят, задължително си слагат имена, които да са по-лесни за запомнени и произнасени от не-китайските хора. Господин Джанг или скъпи ни приятел Джан, реално благодарение на него попратимихме провинция Хайнан и област Пловдив, но не само това, вече две поредни години той кани наши културни млади таланти, всъщност кани в Китай. От две години там в провинция Саня се провежда фестивал на розата. И всъщност миналата година първото издание беше открито с българска народна песен «Хей, Воденичаро», с две момичета, народни певици от Амки Пловдив, благодарени на тогавашната ректорка Тони Новак. Успяхме буквално за дни да организираме това посещение на двете млади дарования в Китай. А Джон пое абсолютно, мистер Джанг пое абсолютно всички разходи на двете момичета и едномесечния им престой там. Това е начин ние да покажем България малко или много в Китай. Тази година той направи същия жест, отново през месец април, за второто издание на фестивала на розата. Той покани този път царица Рози от Карлово. Царица Роза от Карлово за 23-та година и нейната подгласничка, която нейната подгласничка Дани, всъщност, тя е Дани Илиева от Гласът на България, тя изпя своята песен за първи път в Китай, поредното ново парче, го промотира в Китай. Всъщност, ние сме убедени, че чрез културата и образованието това е начина да стигнем до съзнанието на хората. И това е начина, всъщност,
етносите, националностите, народите да се отдаят помежду си. А какво е общото в културата между България и Китай? Как може тя да бъде използвана по-активно за разширяване на двустранните отношения? Знаете ли, няма да забравя при едно посещение на наша поредна делегация, водена от инженер Пламен Панчев, който е председател на Българо-Китайската асоциация за бизнес развитие и реално създателя и собственика на Тракия икономическа зона. При едно посещение, аз тогава не бях с тях, те ми изпратиха видео как се в Шънджън, само че по покана на най-известния китайски художник бяха в неговата вила извън Шънджън, между Хонг-Конг и Шънджън, огромна вила. Те бяха пуснали българско хоро и бяха заиграли българско хоро и всички китайци се присъединиха. Това нещо го наблюдавам, освен го видях на място в Китай чрез видеовръзката, но това нещо го наблюдавам непрекъснато, когато имаме посещение китайски делегации. Знаете ли колко бързо фащат ритъма на българските танци? Просто имам чувство, че има някаква дълбока връзка между българския и китайски народ. Но това, което също изключително ме изненадва винаги, когато съм в Китай, е тяхното гостоприемство. Това е гостоприемството на нашите стари българи. Нашата стара традиция при тях е запазена на изключително високо ниво гостоприемство, което никъде другаде в света не можеш да срещнеш. А Китай, ако каже, че вече ти е приятел, си спечелил неговото доверие, това е нещото, което остава и се доказва с времето. Знаете ли, че първите, които ни помогнаха по време на пандемията, бяха пак китайските ни приятели? Мистър Джанг, скъпия Джон, убеди правителството на Хайнан да изпратим маски тук за Пловдивска област, а той лично също изпрати и термометри, които да показват температурата, смисъл отдалече да не се приближават до хората. Освен културата, образованието също е ключова област, в която можем да си сътрудничим в Китай. Какви партньорства в областта на образованието има в момента между двете държави? Ние го правим това. Нашия екип на асоциацията по братими, политехниката на Шънджън, университета на Шънджън, политехническия по братими с Пловдивския университет и с Техническия университет София, както и филиала Пловдив. Това стана 2015 година и вече имаме реални резултати, особено с Пловдивския университет. Те идваха и преподаватели от Китайския университет. А политехниката на Шънджън все пак си нейни партньори са BID, Huawei, разбирате ли, всички тези високотехнологични фирми, които така или иначе част от всъщност политехниката на Шънджън обучава част от кадрите. И реално най-новите технологии те ги получават като обучение всъщност. И по този начин, надявам се всъщност, ние преди месеца само подписах споразумение с политехниката на Шънджън и Клъстър Трак и икономическа зона, именно за обмен и на такива, и на преподаватели, на съдействие между университетите, защото в Клъстър Трак и икономическа зона членуват и почти всички български университети или са ни партньори. За мен това е изключително важно, а другото, което е преди няколко години посрещнахме и първите китайски студенти, които дойдоха просто само на посещение в България, но те се запознаха с условията тук, защото, знаете ли, когато млади си хора тръгнат да учат в една държава, след тях тръгват родителите, след това идват и туристите, а след това идват инвеститорите. Това е пътя и опитваме се да привлечем повече китайски студенти тук в България, съответно, за да можем да станем и по-популярни като образователна дестинация. Първо, като образователна дестинация, второ, като туристическа дестинация. За съжаление, почти ние липсваме на китайски туристически пазар. И най-важното за нас, като инвестиционна дестинация. През последните години обаче западни правителства са изразявали притеснения от участието на китайски учени в значими изследователски проекти, най-вече по отношение на защитата на интелектуалната собственост, чувствителните търговски данни. Как подхождате към тези притеснения? Знаете ли, че Южна Корея
и Япония по същия начин са подхождали с такива притеснения към Южна Корея и Япония. Знаете ли, че западната цивилизация преди много години обвинявала в копипейст по същия начин Южна Корея и Япония, както в момента обвинява Китай? В много отношение китайската наука вече е доста напред и всъщност вече копипейст не е толкова валидно за китайските иновации. Аз самата съм виждала такива неща в Китай, които не съм срещала в Западна Европа. За това, че нека да не подхождаме по този начин. Аз смятам, че по-скоро трябва да си сътрудничим, за да върви човечеството напред, а не да казвам, да се обвиняваме взаимно в копипейст. Аз ви казах, това е било валидно за преди много години за Южна Корея и Япония. По същия начин е реагирал Западът към развитието на индустрията в тези две държави. Какъв е интересът на китайски инвеститори към българската индустрия и по-конкретно към Тракия икономическа зона, където е единствената в момента инвестиция на китайска фирма в областта на индустрията, тази на ZS Europe? Знаете ли, за мен всъщност това е вече резултата, плода от един 15-годишен труд. Това е отношенията ни, които ние се опитваме да развиваме между България и Китай. И това е реално първия плод. Аз се надявам да има още много плодове. Тази връзка, която 15 години осъществява между България и Китай. Миналата година ZS Europe се свързаха с мен благодарение на китаиста Георги Кютев. Ето, виждате ли връзките как се случват всъщност. И случайно понякога стават, но това, че работим с китайските преводачите от китайски е много важно също. Георги Кютев ме свърза с представители на ZS Europe, тъй като те търсиха индустриален терен в София. Бяха убедени, че ще инвестират. Но благодарение на това, че се срещнаха с инженер Пламен Панчев, инженер Валентин Кънчев, двамата са собственици на Тракия икономическа зона и екипа съответно на Тракия икономическа зона, те се убедиха, че при нас е най-добрия вариант да се инвестира, тъй като ние наистина предоставяме реално индустриална зона, която спестява около 25% от средствата финансовите на всеки инвеститор, освен и от времето. Убедихме ги, те наистина направиха първа капка тук, а вече до края на годината този завод, който ще произвежда алуминиеви части за автомобилостроенето, надяваме се да бъде факт. Има ли потенциал? И отдобре да започне неговото разширение. Има ли потенциал за привличане на нови китайски инвеститори в Тракия икономическа зона в следващите години? Водите ли вече по-активни преговори? Аз се надявам, че има потенциал, защото когато един китайски инвеститор се довери, това е знак, разбирате ли, за останалите. При тях много е важно доверието. Но всъщност не само при китайците е много важно доверието. Много е важно рекламата от уста на уста. Тракия икономическа зона тръгва именно така, от рекламата от уста на уста. Преди 26-27 години, когато Фереро, това е немския клон на Фереро, прави първата фабрика в зона Марица, под зона в момента на Тракия икономическа зона. И те са толкова доволни от това, че Синит Холдинг изпълняват в качествено и в срок всъщност строителните дейности, че след това казват в Германия, който иска да инвестира в България, търсете Синит Холдинг и инвестирайте Кръпловдив. Ето това е рекламата от уста на уста и ние се опитваме, че ще се случат нещата по същия начин и с китайските инвеститори. Но много е важно и държавната политика. Това е изключително важно. Ние да кажем, че на китайците са добре дошли, защото българите трябва да осъзнаем нещо много важно. Не да следваме геополитиката, а да правим политика, която е полезна за нас, хората в България, за българския народ, а не за другите държави. Споменахте, че от 15 години активно развивате българо-китайските отношения, като сте посрещнали над 100 китайски делегации. Защо реалните инвестиции обаче се материализират толкова бавно? От началото на усилията ви до този първи плод, за който ни споменахте, отнема 15 години. Знаете ли, за съжаление, в политиката на България липсва точно това, привличането на
по-активното привличане на китайски инвеститори. Всичко това, както виждате, се случва благодарение на частната инициатива, а не на държавната политика. Имам чувство, че българските политици се страхуват да се обърнат към Китай поради страх. Всъщност, българинът го казва много ясно. Ние сме по-католици от папата. Те си мислят, че Европа ще ги спре в този, ако са по-активни на търсенето на китайски инвеститори, но самата Европа привлича непрекъснато, Европейски съюз привлича непрекъснато китайски инвеститори. Нека да не забравяме, че Volvo е китайски собственик, да не забравяме, че част от Mercedes също е китайски собственик, да не забравяме, че една от големите структури, стратегически структури, инфраструктури всъщност в Европа, пристанището Пирей в Гърция, е Китай. Значи, другите народи не се страхуват да бъдат активни в привличането на китайски инвеститори. Нека и ни бъдем като другите, да гледаме нашите интереси. На първо място нашите интереси. Планирате и участие с български щанд на 26-тото издание на Хайтех Панаира в Шънджън, който ще се проведе през ноември. Какво е значението и какви са ползите от присъствието на български компании на такива изложения? Аз наистина поканиха ни. Опитвам се да планирам такъв щанд. Говоря с Министерство на икономиката на тази тема. Не знам дали ще се осъществи. Давам ви пример. 2014, 2015, 2016 година такъв щанд ни беше предоставен безплатно от правителството на Шънджън, както и делегациите, които присъстваха на щанда, винаги са били винаги китайското. Всъщност, правителството на Шънджън винаги е поемало разходите за настаняването и изхранването на тези делегации. Сега всичко вече е платено. Поради тази причина не знам аз дали ще и заедно с помощта, надявам се, на Министерството на икономиката, дали ще успеем да привлечем изложители съответно. А там са в момента привлечени ни от най-големите високотехнологични всъщност световни лидери, компании в те ще бъдат на това изложение. И тази обмяна на опит, тъй като изложението е свързано не само с щандове, показване на щандове, но и с семинари, с дискусии и така нататък, тази обмяна на опит е изключително полезна по принцип за компаниите, защото след като най-големите са там, явно има полза за тях. А другото, което е задължително, ще може да се срещнат с китайски партньори, българските фирми, евентуално за да изнасят или да си партнират в съвместна дейност с китайските фирми. Много благодаря, Катя, за информацията, която ни дадохте, така да се каже, от кухнята на големите преговори за привличане на китайски инвестиции в България. Много благодаря. Аз много ви благодаря. Благодаря ви.